Как решихме да се включим в проекта? Решихме, понеже сайта беше много морално остарел и имаше нужда да се изгради чисто нов сайт, понеже училищният сайт беше правен на аматьорско ниво, чисто благотворително и не беше много функционален. От Синдео Academy научихме, беше ни изпратено покана за семинар на Фондация за семейството и децата, на която те представиха проекта Безплатен сайт за училище и детски градини и решихме да се включим. Ползите от обновения сайт са, на мен лично, което ми е направило голямо впечатление, че с един клик може да се абонира за новините. Календар няма нищо общо с стария сайт, който беше абсолютно нефункционален. Да, навигацията в новия сайт е много функционална. Страниците се откриват бързо. Търсеното се открива доста по-бързо, отколкото да ровиш в разни менюта и да се чудиш къде е сложено. Подреден е доста добре. Много лесно се справяме с навигацията. Той е изцяло с нова визия, изцяло с нова функционалност. Подобренията са, че има абонамент за бюлетин, визията, самата функционалност на сайта, менютата, обратната връзка, бисквитките, защитата на личните данни. Обратната връзка след обновяването на сайта е в положителна посока, понеже стария ни сайт беше изключително морално остарял, нямаше поддръжка, даже от доста време не беха споделяни нито новини, нито нищо. И сега в новия сайт общо взето по-лесно се случват нещата, тъй като стария ни сайт беше в една система, която е вече според мен морално остарела, а в новия сайт по-лесно да кажем, че се пускат новини, снимки и такива разни мероприятия. Предизвикателствата, които срещахме по процеса на обновяване на сайта, бяха с старата компания, която притежаваше домейн и хост, които в последствие се оказа, че домейна не е притежание на училището, а е притежание на компанията. Оттам започнаха едни така наречени интриги, като решихме изцяло да преместиме хоста и с нов домейн на друга компания. Затруднения не сме имали по процеса, тъй като Фондацията за семейство и децата са изключително коректни професионалисти. Само свалихме информацията от сайта и мога да кажа, че те всичко са свършили с минимални усилия от наша страна. Даже никакви. Важен ли е сайта за комуникация между учители, родители и ученици? Да, в днешно време мисля, че няма институция, било училище, детска градина, каквато и да е институция без уебсайт. Всеки, който иска да научи някаква информация, мисля, че проверява в интернет дали институцията има уебсайт и какво представя в него. В днешно време без уебсайт мисля, че е невъзможно. Това е лицето на институцията. Да, задължително. Мисля, че много детски градини и училища имат нужда от обновяването на уебсайта си и бихме дали препоръка с две ръце.